BTV. Повече от телевизия. I am the big brother. Big brother. 2 часа и 10 минути. Юлиан, Ники и Багата са в зимната градина и кроят поредният пъклен план за майтап с Къци. Той вече спи. Просто да сложим една шепа брашно на вагонетата и той... Отстрели. Да. Ама... Ще се ескипваме, бе, че това е много. Е, трябва един да отиде. Аз миналия път, като му сложих пастата и така се разхили, че той... Е, не може, бе, че то беше... Еми, аз само един орел направих, так му завъртях орела и ти ха-ха-ха.